да се монтират по-ефективни легнали полицаи по улиците на града, настояват от гражданско движение Бъдеще за Русе. Според тях голяма част от изкуствените неравности в момента не вършат работа за ограничаване на скоростта. Тези легнали полицаи тип топки, да ги наречем, не знам, не вършат достатъчно работа. Предложението ми, което неведнъж съм го правил, е на може би на над 15 такива пешеходни пътеки, да се поставят легнали полицаи тип гърбица, но като изпълнение, където имам поставено до механотехникума с метална изработка. Господин Кръстев е в течение на нещата. Разговаряли сме, това е може би за момента най-доброто изпълнение на този вид легнали полицаи. Може би знаете, че на улица Плиска една от възможности, които даде Фонда за безопасност на движението, бяха предоставени средства в няколко региона за рехабилитиране на така наречени пешеходни пътеки и изграждане на нови изкуствени неравности. Един от този регион беше Русе, където на улица Плиска, където загина миналата година едно дете, там в момента се направи рехабилитация, т.е. пешеходната пътека беше подменена като маркировка и се изгради една нова изкуствена неравност, която е от този така наречен нов тип. В същото време от Общинска администрация информираха какво е направено до сега по безопасност на движението. Свързани са с обезопасяване на пешеходното движение, с поставяне на пътни знаци за по-добра информираност на водачите, с подобряване условията за паркиране, става въпрос за града и за централната градска част, и за улесняване преминаването през изключително натоварените кръстовища, както и подобряване контрола по неправилното паркиране. Напречната маркировка в размер на 6483 квадратни метра е обновяване на пешеходните пътеки пред всички учебни заведения, около 1700 квадрата, от които 108 броя пътеки зебра и 86 броя купчета. Обновяване на пешеходните пътеки между и в натоварените кръстовища по личната мрежа. Проблем остават подлезите на булевард България, чиято поддръжка се изчерпва с почистването, тъй като обектът още не е приет от общината.